Излязахме на парка с малката ми дъщеря и се разкарваме да й стане хубаво. Слава на Бога, това, което е Бог прави за нас, за нашите деца, за нашите семейства. Ние сме много благодарни на Господа Исуса Христа. Благодарим на Господа. Слава да бъде на Бога. Ние се радваме за привилегията, която сме заедно с дъщеря ми. Днеска сме на парка и се разкарваме. Който е слава на Бога, да ни сме благодарни на Господа нашия Бог. Казва така словото: непрестанно се молете и на Бога благодарете. Ние благодарим всеки ден на нашия Господ Исус Христос, който прави чудесата в животите ни. Бог се грижи за нас, братя и сестри. Ние сме благодарни от все сърце за всичко. Нашия Татко Исус Христос непрестанно ни прави чудеса и знамения всеки ден, който ние сме се радваме и сме благодарни на нашия Господ Бог. Непрестанно се грижи за нас, за всичко, за здравето ни, за живота ни. Господ иска само от нас ние да му благодариме и да бъдем верни на нашия Господ Исус, както Той иска, а не ние както искаме. Благодариме и слава чест даваме на нашия Господ Татко Исус. Благодариме на Господа, който прави непрестанно за нас и се грижи за нас. Ние сме ти благодарни, Боже, за днескашния ден, който ни даваш Духа си в нас, Господи, който ние живееме за Тебе. Ние ти благодариме, Господи. Благодариме ти за всичко. За здравето, за живота ни, за децата ни, за семействата ни. Благодариме ти, Татко Исусе.